Добро утро! Между 0 и 5 градуса са температурите в този час. В София в момента е около 0 градуса. Очаква ни предимно слънчево време днес. До обяд обаче на места в котловините и низините видимостта ще бъде намалена. Вятърът днес ще бъде слаб до умерен от югозапад, а максималните температури ще бъдат между 12 и 17 градуса. В София след обед се очакват около 12 градуса. Предимно слънчево време и в планините днес. Вятърът там ще бъде умерен от запад, северозапад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 5 градуса, на 2000 метра минус 2 градуса. Утре отново ще бъде предимно слънчево, ще духа южен вятър и температурите ще се повишат. Максималните ще бъдат около и над 15 градуса, а на места в съботния ден очакваме до цели 20 градуса. Не е изключено обаче в планинските райони слабо да превали в съботния ден. В неделя ще има повече облаци и отново са възможни превалявания в планинските и северозападните райони на страната. Ще се задържи топло за сезона с температури сутрин между 5 и 10 градуса, максимални стойности предимно между 13 и 18. През първата половина на следващата седмица ще преобладава облачно време и се повишава вероятността за валежи. Температурите тогава бавно ще се понижават. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава след малко. Останете с нас.